Сигурно се чуете защо нямаше толкова дълго време клипова. Вече днес или утре ще завърши седмица. Поради две причини. Първата причина е, че просто бях отчаян, защото сега идва и новата новина, съм вакбанът от към Шайголов език по незнайни причини. Някой каза, че съм читвал, други не. Даже си купувам на акаунт. Писах на ВАК, те не ми отговориха. И да, общо да. Та втората причина е, че просто музата ми беше отлетяла на някъде и нямах никаква идея на какво да снимам, след като ВАК баннаха. И да, общо нямах абсолютно никаква идея на какво да снимам. Та да, другото, което е, че в описанието на този клип ще има линк, където мога да влезете и да гласувате за... Изгубих си мисълта. Може да гласувате на кои 3 игри най-често ще снимам. Първите ще има поне 5 или 6 игри. Първите 3 игри на тях ще снимам. Там ще бъде вмъкнат CSGO, но той ще бъде оставен на по-завек план, ако го изберете от първите 3 игри. Че така, общо взето да. Абе, не да я, ще видим следващия клип.